Здравейте и добро утро! Вие сте с Healthy Morning. Здравейте и от мен, това е Код Health TV. Днес ще разговаряме по една изключително актуална тема за лекарствата, фармацията и пандемията. Първият наш гост е професор Асена Сербезова, председател на Български фармацевтичен съюз. Здравейте! Здравейте! Здравейте, добро утро! Добре дошли в студиото на Healthy Morning. Благодаря за поканата. Нека да започнем обаче с това, че в разгара на свръхзапасяването с лекарства, сигнали за липсващи такива в аптечната мрежа, прокуратурата внесе повторно обвинението си срещу вас. Първото, така станахме свидетели на цялата ситуация през пролетта, по време на първата вълна на пандемията. Обяснете ни, моля ви, сега на какъв етап е това обвинение? Това обвинение отново бе внесено в съда, като бе прецизирано. Това е всъщност есенната версия на пролетното обвинение. Тоест прокуратурата е последователна в желанието си да ме накаже за това, че аз през месец април в две интервюта в медии обърнах внимание върху световно известни факти и обстоятелства, именно, че вероятно ще има недостиг на лекарства, който ще се задълбочи по време на пандемия, без да споменавам кои са тези лекарства, без да споменавам къде ще има недостиг. Тази информация всъщност бе разпространена още на 4 март от BBC, 6 април, един ден преди интервютата, въпросните интервюта, от които очевидно прокуратурата се е разтревожила, които бяха на 7 април. На 6 април Европейската агенция по лекарствата излезе на своя сайт със съобщение, че голяма част от държавите в Европейския съюз вече изпитват този недостиг. Каква е разликата между есенната версия на пролетното обвинение и пролетното обвинение? Всъщност прокуратурата е прецизирала часовия диапазон на престъплението, т.е. часовете на интервютата и кои фрази, извадени от контекста, разбира се, е разтревожила съответния прокурор. Това са фразите, че вероятно ще има логистични проблеми, както и недостиг на лекарства, на което всички ние сме свидетели, така или иначе, почти всеки ден. Тоест, според вас има недостиг на лекарства в аптечната мрежа? Всъщност, всеки един от нас, тъй като и аз също съм пациент, всеки един от нас, когато отиде в аптека и потърси даден лекарствен продукт, ако той в момента спада към тези така наречени чудодейни лекарства за лечение на COVID, слагам кавички, тъй като в момента медицинската наука и практика търси различни лекарствени продукти в това да въоръжи армията на медицинското съсловие да лекува COVID-19. Но на практика няма нито едно лекарство, с изключение на един противовирусен продукт, което да е с такова одобрено показание – лечение на COVID-19. Много често погрешно при първи симптоми се изписват антибиотици и именно към това алармира и обръща внимание Световната здравна организация, че на 72% от пациентите с COVID-19 се изписват антибиотици, а реално само 8% от тях, които са приети в болнично лечебно заведение с тази диагноза, имат бактериална или гъбична инфекция, която налага това лечение. И всъщност количества от определен антибиотик, който бе внесен наскоро и количеството по принцип е достатъчно за 11 месеца, се свърши за 2 седмици. Така че определено има недостиг, част от който се дължи и на свръхпотребление. Всички чухме обаче здравният министър, който твърди точно обратното, че недостиг на лекарства няма. Възможно ли е в аптеките да няма и има ли достатъчно пък в болниците, откъде те се снабдяват с лекарства, за да лекуват хоспитализираните пациенти там? И болничните лечебни заведения, и аптеките се снабдяват от едно и също място, разбира се. Това са търговците на едро. Като разбира се, има чисто логистично забавяне понякога в търговците на едро, т.е. след като пристигне лекарствения продукт, има поне едни 7-8 дни, докато се обработи продукта, проучат се необходимите документи, издаде се сертификат за освобождаване на партида и се разпространи до аптеките. Но търговците на едро решават на кого ще продадат този продукт, особено когато е в недостиг. Така че една аптека може да получи, друга да не получи. Станахме така свидетели на нелоялни практики. Например, във време, когато противогрипните ваксини бяха кът, 10 ваксини, покупката на 10 ваксини от колегите в аптеките,
се обвързваше с покупка, например, на един пакет от лекарства на стойност 2000 лева. Тоест, да, несъмнено, може би тази практика е успешна от търговска гледна точка, но дали е морална в това време на пандемия. Това, което министър Ангелов каза, че няма недостиг на национално ниво, може да се провери дали това е така само ако има електронно здравеопазване и във всеки един момент с един клик на бутона на клавиатурата ние може да видим, но за съжаление това не е възможно към настоящия момент, какви са наличностите. Факт е, че има недостиг и под тази новина, че няма недостиг на национално ниво в Facebook страницата на Министерство на здравеопазването, може да прочетете какви са коментарите на хората, които всъщност всеки ден се сблъскват с обратното. Колко чести са проверките в аптеките? Проверките в аптеките има най-различни проверки. Те могат да бъдат по сигнал, могат да бъдат организирани и така наречения рутинен контрол. Ние бяхме свидетели през март месец на едни много масирани проверки. Проверяваха се аптеките от 5-6 институции едновременно, влизаха по 10-12 проверяващи. Днес към днешна дата ситуацията не е такава. Тогава проверките, прокуратурата ги разпореди и обяви, че ще търси спекула сред аптеките, която така или иначе не се потвърди. Към момента проверките са обичайни, рутинни. Искам да ви кажа за това какво е отношението на, например, Английската лекарствена агенция към проверките по време на пандемия. На техния сайт, на сайта на MHRI, Великобританската агенция по лекарствата, всъщност, още по времето, когато започна пандемията, когато започнаха проблемите, извънредните положения през март месец, информацията, която тогава, от тогава стои на сайта, е, че се спират рутинните проверки, за да не се затруднява работата на аптеките и че техните инспектори ще се свържат с фармацевтите по повод на това какви са противоепидемичните мерки, какви са проблемите и как могат да им помогнат. Просто в противовес да видим как различни държави с различна степен на зрялост на обществото реагират по различен начин на пандемията и подкрепят по различен начин фармацевтите на първа линия. Възможно ли обаче вие искате ли това от Българския фармацевтичен съюз като представител да бъдат спрени съвсем рутинните проверки? Какви са случаите, при които все пак проверките трябва да останат в аптеките? Няма как да искаме да бъдат спрени рутинните проверки, защото аз като бивш директор на Агенцията по лекарствата, както и преподавател, който преподава закона от повече от 15 години, закона за лекарствените продукти в хуманната медицина, ще ви кажа, че всъщност философията на контрола е да чрез проверките, които се правят, да има превантивен характер. Тоест, при установяването на определено нарушение, установяването му и документирането му определен начин и съответно налагането на наказанието да не се допуска за в бъдеще. Тоест, контрола е нещо хубаво. Това, което ние тогава помолихме, да се прави по начин, който е адекватен на обстановката. По никакъв начин не бих могла да кажа, че ние сме против контрола. Напротив, Българският фармацевтичен съюз също упражнява контрол. Ние имаме контролна комисия, комисия по етика, комисия по качество и също имаме контролни функции съгласно закона за съсловната организация на магистър-фармацевтите. Няма как да сме против контрола. Можете ли да ни кажете кои са по-търсените лекарства? Ще си позволя да ви върна към тази тема, защото разбира е много се важно. Тези за хората с по-леки симптоми на COVID или тези за по-тежко болните, вероятно хоспитализираните, така или иначе се лекуват в болниците. Но има ли някаква такава статистика вече? Може би е рано все още. По-търсените лекарства, това са въпросните антибиотици, за които ви споменах, тъй като определено има и свръхупотреба, и свръхпредписване, търсене и съответно в някакво желание може би да се презастраховат. Голяма част от лекарите предписват антибиотици, някои противовирусни продукти, някои витамини. Така че това са продукти, така или иначе, които към момента липсват или се намират в по-ограничени количества. Що се отнася до болничните лечебни заведения, това също са продукти, които се използват за лечение на COVID-19. В болнични условия, но ние получаваме информация, както и по медиите има такава информация, че не всички болнични лечебни заведения разполагат с количествата, които са им необходими. Казвате свръхзапасяване и превантивно предписване на антибиотици, но това не е ли също опасно? Какъв е този феномен?
Разбира се, че е опасно, защото това води до и има потенциал да доведе до явление, наречено антимикробна резистентност. Това означава, че всъщност микроорганизмите, срещу които ние се борим и които предизвикват бактериални инфекции, при неправилна употреба на антибиотици стават все по-резистентни във времето. И това означава, че инфекции, които днес се лекуват, след неправилна антибиотична употреба, всъщност имат потенциала да станат фатални. Така че това явление е изключително опасно. И преди две седмици имаше седмица посветена на осведомеността за антимикробната резистентност и ние излязохме с този апел заедно с Световната здравна организация да има правилна употреба на антибиотици, особено в този момент на пандемия от COVID-19, изключително важно. Вярно ли е, че на много по-голям процент пациенти от необходимото са предписвани антибиотици за лечение? Това, което споменаха и статистика на Световната здравна организация, подкрепи хипотезата във вашия въпрос. 72% от пациентите се изписват антибиотици, а реално 8% от тях всъщност са имали бактериална инфекция или гъбична, която да налага такова лечение. Именно и за това много често се изписват рецепти с определени антибиотици. Това е, което наблюдаваме ние и в аптеките, това е, което и хората търсят. Има и много информация в социалните медии, която пък съдържа и продукти с търговските им наименования, което е недопустимо и е форма на реклама. И понякога хората се опитват да прочетат специализирана информация, не винаги я разбират, така че ги съветвам да се обръщат към своите лекари и фармацевти и да не възлагат свръх надежди на определени продукти, които на практика в началото на заболяването, както вие много добре казахте, няма смисъл от техния прием. А има ли случаи, в които фармацевтът е поставен пред дилема, може би морална, дали да предпише или да не предпише, по-скоро дали да продаде да или да не продаде да антибиотик? Случва ли се хората да отиват в аптеката без рецепта от личния лекар или от лекаря въобще и да искат антибиотик, за който по принцип би трябвало да имат рецепта? Има такива случаи, разбира се. И всъщност, може би сте виждали и вие в някои ДКЦ-та имаше така указания да влизат само здрави пациенти, че ако имат определени симптоми като кашлица, ринит и изобщо COVID-подобни симптоми, да не отиват на преглед. И в тези случаи лекарите консултираха по телефона и на практика няма как една такава консултация да завърши с предписанието, с рецептата, което е по закон. Разбира се, тук вие много добре го казахте и аз ще се хвана за този ваш израз. Моралната дилема, моралният избор стои пред всеки фармацевт. Дори и след като се убедил да е набрал телефона на личния лекар на пациента, да се убедил, че от другата страна на линията стои лекар и така нататък, той да се идентифицира. Ако той отпусне лекарствения продукт и в момента влезе контролния орган, тъй като споменахте, нали, за тези проверки, които така или иначе се правят, разбира се, от контролните органи, рискува да бъде глобен до 5000 лева. Така че пред всеки един фармацевт стои този понякога казвам, труден избор. И обвиненията на хората, които, разбира се, не разбират лекарственото законодателство. Така че всичко това се поема като негативи от фармацевтите. Какво бихте препоръчали за работата на аптеките? Какво още би подобрило работата им? Това е много добър въпрос, тъй като аз преподавам точно в тази сфера на социалната фармация, фармацевтичното законодателство и много често правим прегледи с мои колеги на това какво е законодателството в други европейски държави. Имаме страшно много идеи какво може да се промени, защото всъщност не е нужно към по-добро, разбира се. Защото не е нужно да откриваме топлата вода, достатъчно е да видим какво правят другите европейски държави. Всъщност и там те са поставени в така ситуация, която е по-трудна, но, например, има държави, в които се релаксира законодателството, даде се възможност на фармацевти да предписват по определен списък лекарства и с комуникация с лекаря. Тук държа да бъда безкрайно ясна, 100% ясна, за да няма спекулации с това мое изказване. Когато фармацевтите предписват лекарства, те го правят в тясно сътрудничество с лекарите по определен списък и с определени протоколи. В Ирландия, например, в аптеките разрешиха да се правят тестове за COVID. Особено хора, които са тревожни, гледат новини, те им
влияят по определен начин, да имат възможност не да натежат на системата на здравеопазване, през лаборатории, през лични лекари и така нататък, да могат да го направят в аптеките. В много европейски държави фармацевтите могат да вакцинират. Има различни проекти за фармацевтични грижи, защото е доказано, че при правилно предписване на лекарства, т.е. поставена е правилната диагноза, лекаря е направил правилното лечение, правилния избор, обсъдил го е с пациента и след това 50% от тези пациенти приемат неправилно лекарствата. Това е статистика световна. България не вярвам да прави изключение. За съжаление не са правени такива изследвания. Но тук е важно не колко опаковки са продадени, а как ги употребяваме тези лекарства. Какъв ефект са произвели? Постигнали ли сме ефекта, който е желан? Съвпада ли диагнозата с назначеното лечение? Още от първия път ли се е подобрил пациента? Така че има много индикатори, които в онези държави, за които говорим, се следи рационалната лекарствена употреба и фармацевтите допринасят за подобряване на състоянието на пациенти с хронични заболявания само с това, че дават фармацевтични консултации и съвети как да се приема лекарството, включително напомнят на пациентите как да го приемат, кога. Много неща могат да се направят, стига да има кой да ни чуе и да ги приложи в практиката. Споменахте Ирландия, от наблюденията, които имате и опита, за пример, кои държави бихте извадила? Първо, различни държави в различни аспекти. И мога да ви кажа защо. Например, това, което бих взела от Скандинавия. Те имат много високо ниво на здравна култура, което, разбира се, обвързано с образованието. Тоест, ние, когато имаме претенции към хората да използват правилно лекарствата и имаме претенции към хората да не изпадат в страхове, вредни влияния, ние преди това трябва да сме ги образовали здравно. Как да разбират основна здравна информация, как да четат листовките, да не се страхуват, когато изварят от опаковката една огромна листовка, в която част от информацията е специализирана. И това се започва още от училищата. Трябва да научим хората как да водят здравословен начин на живот, включително приема на хранителни добавки, приема на храни. Така че това бих взела от скандинавските държави. От Великобритания бих взела практиката на предписване, т.е. фармацевтите имат това, което споменах и преди малко, възможност след допълнително обучение, което е насочено към предписване, при колаборация с лекаря, да могат да предписват някои лекарствени продукти. От Великобритания бих взела, например, и ранжирането на аптеките в графство Кент. Ще ви кажа какво имам предвид. В графство Кент аптеките са подредени или категоризирани, ако мога да използвам тази дума, в три нива. Злато, бронз и сребро. И съответно тези аптеки се акредитират от специални комисии от Кралското фармацевтично общество, но в тази комисия влиза винаги и потребител, пациент. И различни видове услуги се предлагат в тези различни аптеки. Бих взела фармацевтичните грижи, например, в Португалия, в Испания. Това са консултации на фармацевтите, които са насочени към правилен прием на лекарствата. От Чехия, от здравноосигурителните фондове, мога много да кажа, но това е последното, което ще кажа за опита. В Чехия, например, не се заплаща на изпълнителите на медицинска помощ, т.е. на лекарите, преди фармацевти, които, разбира се, са служители на здравноосигурителния фонд, да са се произнесли по рационалността на предписаната комбинация. Защото когато се предписват две и повече лекарства, трябва някой да провери тези лекарства как си взаимодействат, пречат ли си или си помагат. И как да бъде даден съвета на фармацевтичния съвет към пациента, как да ги приема тези лекарства. Така че много неща могат да се направят. Имате ли положителна нагласа, че поне част от всички тези подобрения на фармацевтичната система ще дойдат и на наша територия? Ще влязат и в българското законодателство? Аз съм оптимист. Оптимист съм. Разбира се, ние към момента се борим за нещо много елементарно, като генеричната замяна. Това е примерно сред 10 търговски наименования с едно и също лекарствено вещество. Фармацевта да има право да предложи и пациента да направи свой информиран избор, кой продукт ще закупи. Генеричната замяна в 26 държави в Европейския съюз е въведена отдавна. Ние се борим за нещо толкова елементарно от години. Но аз съм оптимист, че лека по лека, разбира се, ще бъдат въведени и другите успешни практики.
След малко за генеричната замяна, след кратко прекъсване за реклама, продължаваме разговора с професора Сербезова. Към нея след минути ще се присъедини и фармацевта на първа линия Маргарита Грузданов. Останете с Healthy Morning. Здравейте отново. Продължаваме разговора с професор Асена Сербезова, председател на Българския фармацевтичен съюз, като при нас вече се включва и госпожа Маргарита Грузданова. Здравейте! Здравейте! Добро член утро! Член на управителния съюз на Българския фармацевтичен съюз, фармацевт в аптека на първа линия. Първият въпрос към вас, госпожо Грузданова, е по какъв начин работят фармацевтите в момента, които са в пряк контакт с хората? Фармацевтите в момента работят наистина при нелеки условия. Мога да кажа, то е вече модерно да се казва първа линия, но смятам определено, че ние сме на първа линия. Не случайно пациентите вече и по линия на здравната каса идват директно в аптеката, когато вече е изтекла рецептата. Той не отива при личния си лекар, а идва директно в аптеката, която последния път си е изпълнил рецептата и съответно от аптеката си получава терапията за следващия месец. Може би тук има малко трудност в смисъл такъв, че самите пациенти не са достатъчно информирани. Те не знаят, че трябва да отидат точно в тази аптека, където са били последния път, че ще получат определено само тази терапия, която сте получили последния път, защото в някои случаи те се отказват от определено лекарство, идват при нас и искат да си получат и това лекарство. В този случай той трябва да отиде при личния си лекар, за да му направи нова рецепта. Трудностите идват и най-вече от това, че има недостиг на определени групи лекарства, които сега е потреблението доста по-голямо и търсено. Мога да кажа, че има антибиотици, които липсват и то вече е трета, четвърта седмица. Цялата група азитромицини ги няма на пазара. Тук има поне около 10 търговски наименования. Нито едно от тях ги няма в аптечните складове. Няма кортикостероиди за системно приложение, които се препоръчват при определена фаза на заболяването COVID. Изчезнах от пазара и нискомолекулните хепарини, които всички знаят, че освен за родилки и за бремени, те са, се използват като антитруботични средства и при COVID заболяването. Липсват определени хранителни добавки, които са с антивирусно действие, които също са с антитромботично действие. Всичко това затруднява много работата в аптеката. Затрудненията идват и от това, че много от пациентите идват с терапия, назначена по телефон. Той дори не може да изкаже точно лекарството, защото не е негова работа точно конкретно да изговаря правилно наименованието, което при нас е ужасно трудно, защото това лекарство се изписва по рецепта. Ние нямаме нормативно право да отпуснем без рецепта и се поставяме в една такава дилема дали да помогнем. Ако помогнем, ако влезе контролен орган, ние ще бъдем санкционирани. Ако не помогнем, пациентът излиза недоволен и почва да се лута и да търси варианти по какъв начин да стигне до терапията си. Има ли санкционирани фармацевти до момента? Тъй като потвърждавате думите на професор Сербезова от преди малко и за недостига на лекарства, и за проблемите, с които се сблъскват фармацевтите. Поне на този етап струва ми се, че в тази втора фаза контролните органи някак си регулираха дейността си. Националната здравноосигурителна каса спря регулярните проверки временно. Поне информацията до сега е, че няма такива драстични проверки и санкционирани колеги. Има като че ли едно по-добро разбиране. И усеща се и разбирането на пациентите, по-голяма част от тях излизат, въпреки че не можем да ги задоволим с всичко, което желаят.
и се лутат от аптека на аптека, някак си усеща се спокойствието, като влезат в аптека, че получават информация, защото те от, като че ли при нас в момента получават най-добрата информация. Труден им е достъпа до лекарите, някой път те и телефон не вдигат и затова като че ли ние сме първото звено, което така можем да окажем някаква по-добра помощ. Възрастните хора над 65 години могат да пазаруват от 8 до 10 в аптеките. Ами, мисля, че това като заповед отпадна за аптеките и сега вече могат всички пациенти да идват в всяко време. Отпадна ли със сигурност тази заповед? Защото някои аптеки, за аптеките отпадна, защото най-малкото някои аптеки не са отворени толкова рано сутринта. За аптеките отпаднаха тези зелени коридори. Как на такива мерки, как гледате вие? Ами, мисля, че не са удачни. Затрудняват се пациентите. В аптеката... Все пак е някакъв начин на разделяне на възрастни от млади. Ами, по-рискови и по-нерискови. Да, да, но ние в аптеката не допускаме да влиза повече от един човек. Обслужва се, излиза и тогава влиза втори. Те отвън спазват дистанция, пациентите, и се изчакват реда, но мога да кажа, че не е имало и такива струпвания, защото поне в София аптеките са много и някак си по-нормално няма толкова чакащи отвън, но и да чакат на дистанция, влизат един по един. Тези мерки затрудняваха пък хора, които в момента имат нужда и трябва, особено събота, неделя, трябва да си получи лекарството, а не всички аптеки работят събота, неделя. Но също е проблем при организацията. Професор Сербезова, и към вас, има ли дългосрочна визия за начина, по който ще изглежда организацията в аптеките и между фармацевтите, ако пандемията, не дай си Боже, продължи по-дълго, отколкото ни се иска? Това, което наблюдаваме, че са струпани аптеки в по-големите градове и на практика в 70 до 80 общини, не мога да ви цитирам точното число, но е между 70 и 80 общини в България, няма аптеки. Всъщност е резултат от законодателството в последните години, което някак си постави аптечната дейност по-скоро на основата на търговия с лекарства. А тя в никакъв случай не е търговия на лекарства. Това е отпускане на лекарства с подходящия съвет и консултация с цел рационална лекарствена употреба. Рационална лекарствена употреба означава ние да потребяваме само това, от което имаме нужда в момента, в който имаме нужда и за периода от време, в който имаме нужда. Това означава, че търговията с някакви стоки и услуги, които не са лекарства, знаете, че колкото повече оборот има, толкова повече печели, нали така? Но тук лекарството е особен вид стока и услугата фармацевтична консултация е особена. Тоест, ние като държава, говоря, трябва да направим такава политика за аптечната дейност, че аптеките да не се издържат само от оборота си, да не се превръща в търговия, а фармацевтите в продавачи с бели престилки, защото ако го обърнем на обикновена търговия, това означава, че колкото повече лекарства се продава, толкова по-добре, нали? Само че мисията на фармацевтичната професия е точно обратната. Да помага на хората да използват рационално лекарства само тогава, когато имат нужда от тях. Включително, както спомена и колегата, да се отказва продажба на лекарства, защото това не е обикновена стока. И всъщност тези държави, които са осъзнали тази концепция, са въвели фармацевтичните грижи, консултациите фармацевтичните се заплащат от здравноосигурителните фондове, поставят се определени таргети и индикатори как да се подобри грижата за хората и включително са въвели ограничения или отстояние между две аптеки или на популационен принцип на базата на население, като идеята е да има по-равномерно разпределение сред цялата страна, включително и аптечни филиали, там, където има такива. Например, в Дания има такава система за аптечни филиали, аптека майка, която обслужва. Така че пак ще кажа, да се върнем към първата част на нашия разговор. Няма нужда да откриваме топлата вода.
има въведени успешни практики, може да има публично-частни партньорства, например някоя община да предостави помещение, а Български фармацевтичен съюз да съдейства, нали, да бъде открит фармацевт, който обаче да бъде подпомогнат от общината, да се разкрие аптека, която може да обслужва населението в определени часове през деня и в определени дни през седмицата. Така че варианти има много, стига да има желание, визия и устойчиво във времето развитие. Госпожо Грозданова, един въпрос към вас. Последните месеци и при първото затваряне и след това, след отпускането, сега пак при затягането, презапасяват ли се хората с лекарства? Определено се презапасяват. И тук има дори изписани рецепти с по 2-3 антибиотика, по 3-4 опаковки. Явно, че има някакъв страх и определено има презапасяване. Особено антибиотиците, смятам, че не бива такива рецепти да се изписват и така да хората да си правят склад вкъщи на нещо, което може би няма да се наложи да го използва. Излиза ли така, че хората, които повече се нуждаят от тези лекарства, понякога се сблъскват с недостига в аптеките, за сметка на други, които са се презапасили? И в такива случаи какво е правото на фармацевта да изпише заместител, така наречените генерични лекарства, за които говорихме и в първата част на разговора? Няма право фармацевта да изписва генерично, което наистина е много трудно, особено в тази пандемия. Се показа, че това правило трябва да се въведе в България. Много е трудно, няма право фармацевта да замени това, което е изписано на рецептата. И се усети точно този недостиг и това презапасяване се усети при хора, които са болни, имат нужда, обикалят от аптека на аптека и не могат да си намерят антибиотика, който им е назначен. Ако ми позволите така да допълня отговора на колегата, всъщност и към момента лекарите могат да предписват генерично. Тоест не да предписват определено търговско наименование, а наименованието на лекарственото вещество, което е дала Световната здравна организация, така нареченото международно непатентно наименование, но по някаква причина това не се случва. Ние апелирахме към колегите от Български лекарски съюз, да се напомни на лекарите, че могат да предписват генерично. Фармацевтите могат законно да направят генерична замяна, само ако е отбелязано на рецептата. Изрично от лекаря, че позволява замяна. Аз обаче имам един наръч от подобни рецепти, в които, например, са изписани два лекарствени продукта. За единия лекаря позволява замяна, за другия не. Т.е. по някаква причина за единия продукт държи на точно определено търговско наименование, за другия не. Както е широко разпространена и масова практика да се слага върху рецептите печати не заменяй, което постави отново фармацевта в тази хипотеза да наруши законодателството, ако замени. Дори и по линия на здравната каса, ако погледнете бланката рецепта, там има възможност за генерична замяна. Но във всичките тези години аз поне не съм видяла една такава рецепта по здравна каса с изписано международно непатентно и фармацевта съответно да определи кое е търговско име да отпусне. Аз отново бих могла да допълна, тъй като ние сме го обсъждали този въпрос с компаниите, които предоставят софтуера, съответно на повечето от тях е настроен автоматично да не позволяват генерична замяна. Въпрос е и към двете. Има ли дългосрочна визия за начина, по който ще изглежда организацията в аптеките, ако се удължи извънредното положение и се задържи тази обстановка и за близко бъдеще? Това скоро е въпрос към Министерство на здравеопазването, тъй като министър е принципал на системата и той е отговорен за състоянието на системата. Ние имаме визия за това как биха могли да бъдат улеснени фармацевтите, имаме визия за това как могат да бъдат улеснени гражданите и точно за това сме поискали свикването на Висшия съвет по фармация, който е консултативният орган към министъра на здравеопазването и той бе свикан преди около седмица, като имаме уверението на Министерство на здравеопазването, че ще бъде изработена дългосрочна стратегия с краткосрочни, средносрочни и дългосрочни цели. Предстои да видим, разбира се, в близките седмици и отново да дискутираме тези мерки. Вие, госпожо Грозданова,
Какво бихте променила в организацията на работа в аптеката, в която работите? На първо време генеричната замяна. Толкова е нужна сега, че просто не виждам по-подходящ момент, в който да се случи това. И дано да така някакси да има регулярно необходимите лекарства, които пациентите ги търсят, защото се оказва, че обикалят, не могат с дни да намерят това, което им е нужно. Всъщност аптеките са зависими от притежателите на разрешение за употреба на лекарствата, колко, какви количества те ще внесат, от търговците на едро, които всъщност ги продават на аптеките. И уверявам ви, колегата, предполагам, също ще потвърди, българските фармацевти не крият лекарствата под шкафовете. Те имат това, което им продават търговците на едро. Накрая ще ви помоля за кратки отговори, но смятате ли, че скорошното така поставяне на ваксина, дано да бъде успешно и да бъде в близко бъдеще, защото виждаме, че от няколко страни има такива вероятности вече, ще облекчи натиска върху системата на фармацевтите или точно обратното? Това е, което казва и главният държавен санитарен инспектор. Това са и данните на Световната здравна организация, че ако 60-70% от населението се вакцинира, те очакват, че ще намалее този натиск върху системата. Така че тук науката е прогнозирала такова намаление. Въпросът е да видим практически как ще се осъществи. И дали ще има достатъчно ваксини. Така е. Да обхване по-голям контингент от пациентите. Много ви благодаря. Аз предполагам, че това не е последният ни разговор, защото тепърва ще има теми, които да разгръщаме и за които да говорим в Healthy Morning. Професор Асена Сърбезова и Маргарита Грузданова от Българския фармацевтичен съюз бяха наши гости. Така завършва Healthy Morning тази сутрин. Бъдете отново с нас и утре. Приятен ден, бъдете здрави!